Здравейте, жители на община Родопи. Казвам се Васил Кендов. Жител съм на село Бойково. Нали, и трябва да знаете, че за месец чувам думичката кредит толкова пъти, колкото може би цялата община няма да я чуе през целия си живот. Просто защото това работя. Нали, работата ми е да структурирам и консултирам кредити. Искам да ви се извиня предварително, че съм с шапка. Не е от неуважение, просто имахме философски спор с образование в мозъка и е, хирурзите оставиха някои нелицеприятни белези, нали, които нали, не бих искал да ви отекчавам с тях, но това е причината да съм с шапка на това видео. Инвестиционни проекти. Днес ще говоря за тегления кредит от 11,4 милиона от община Родопи, който според мен се тегли предизборно и в последния момент. Какво имаме предвид в последния момент? Значи по закон да знаете, че това може да стане до 9 месеца преди края на мандата. Сега сме в края на мандата и затова се бърза с този кредит, за да може да се освои и съответно да се направят разходите точно от политическа гледна точка, за да се види, че нещо се прави. А, Следа бюджета на община Родопи от години и хванах тенденциите, които сега ще опиша. Така, това, което трябва да знаете за бюджета, също така е, че годишният размер на плащанията по бюджета, по закон пак казваме, закона за публичните финанси, значи плащанията по общинския дълг не може да надвишава 15% от базата на собствените приходи и изравнителната субсидия. Тоест, колкото има общината собствени приходи от данъци, плюс субсидия, която получава от държавата, вноската по кредита не може да е повече от 15%, което значи, че със сигурност от общината ще се съобразят с тези две изисквания на закона. Кредитът ще се изтегли преди да са настъпили в 9-тия месец от края на управлението. И също така ще бъде вноската, общото по всички кредити няма да надвишават 15% от собствените приходи и изравнителните субсидии. В този ред на мисли съм сигурен, че всичко, пак казвам, ще бъде законно, но не така ще стои въпроса с ефективността на инвестициите. Поне това показва работата на общината до момента. Наистина звучи добре. Училища, пътища, детски градини, но колкото и да е странно за някои, това не може да стане ефективно, защото общината няма план и визия. И това се знае от всеки финансист, занимаващ се с оценка на бюджети и инвестиционни планове. Какво представлява визията? Това представлява цялостен план с заложени в него намерения и крайни резултати. А в началото на мандата никой от вас не е знаел, че ще се тегли кредит, нали така? Никой. Нали, аз знаех, защото попитах на предходно заседание, с което общественото обсъждане на бюджета миналата година, предходния път, в предходния мандат, им казах, че този кредит, който теглят, защото тогава също теглиха кредит в края на мандата, с цел да се поразхвърлят някоя уличка тук, да се направи другаде, нали, ще доведе само единствено до тегляне на нов кредит, който най-вероятно ще бъде теглен в края на сегашния мандат и това се случи. Нали, но пак казвам, всеки, който се занимава с това професионално, няма как да му избяга. Цифрите не лъжат. Нали, за съжаление, тези обществени обсъждания не се посещават от много хора от община Родопи, а и много хора надали, пак казвам, разбират от финанси. Това, което съм забелязал през годините е, че всеки ги посещава до толкова, доколкото да е сигурен, че някаква част от този общ дълг ще отиде за неговото село. И може би това е правилният начин, защото не може всички да разбират от цифри, да работят с тях и да разбират от финансиране. Разбирам го, така че всеки се опитва да вземе колкото се може повече от тях. Нали, така, нека за пример да кажа какво значи да няма визия в харченето на тези пари и да вземем пътя, който беше изграден между Първенец и Марково. Значи това е един образец на липса на визия. Под него не бяха прокарани трасета, примерно, за интернет. И следващия път, когато нямате интернет, не звънете и не се чудете и не питайте, ма защо нямаме интернет, нали, след всеки дъжд или всяка буря, ами защото кабелите минават над земята. А пък после ще трябва да се копае, както е при нас. Направиха пътя и се започна едно копане,
за да се слагат кабелите за интернет. Частната фирма копае. Не можеш ли, когато правят пътя, това значи визия, да сложиш отдолу една тръба, която струва 30 до 50 стотинки на метър, в нея тя да се отдаде под наем на фирмата, която доставя интернета, и тя да плаща и да има приходи за общината. Може да се направи, нищо не коства, но нямат визията да го направят, защото не мислят една крачка напред. Нали, примерно този също път между Първенец и Марково няма велоалея. Нали, можеха ли да направят? Можеха. Направиха ли я? Не. Няма, примерно, шумоизолиращи а, така, как да ги нарека, плоскости. Може би сте виждали по магистрали, когато има наблизо населено място, по главните пътища слагат едни прозрачни големи плоскости, които с тях нарисувани на тях по една птичка, които шумоизолират къщите от главния път. Тук и това не беше заложено, и това не беше направено. Нали, тоест, това се опитвам да кажа, няма визия. Примерно всеки е минавал по този път. Аз не съм строителен инженер, но ми прави впечатление като потребител, че пътя е леко тесен, но това, както казваме, е субективно. Не е субективно обаче, когато влеза в село Първенец по този път, да започна да срещам коли, които коли са спрели на пътя и той, освен че е, пък, както казах, тесен, става още по-тесен, трябва да спираш да изчакваш тези срещу теб. Но и това не е проблем. Проблема е, когато един колоиздач, точно на завоя, когато влизаш в Първенец от Марково, изведнъж изкочи и за малко да приключи на предния капак на автомобила, който карам. Изкочи на скорост. Нали, всичко това е визия. Като правиш пътя, да знаеш къде ще се паркират колите, да ги направиш. Тоест, доказана е общината, че не може да се справи с инвестирането. Нали, самата община. Даже ако вземете отчетите, нали, малко хора ги гледат, но ако се заровите, ще видите, че общината освоява страшно малко средства по европроекти. Защо? Защото няма капацитет. Там няма хора, които да напишат един нормален европроект и да бъдат финансирани. Затова тези неща, които се финансират от европроекти, ние ги финансираме от заеми. Това се случва. Нали, примерно, иначе, да, детски градини, училища, нали, звучат добре, но те не са свързани не са свързани с по-нататъчна концепция. Децата на един етап отиват в Пловдив и остават там. Ако искат да се развият в спорта, се случва същото. Да, ние теглим кредит, строим, нали, бази, строим стадиони, но в крайна сметка нашите добри деца отиват в други клубове, а не в местни. Тоест, образованието ни готви кадри за бизнеса и децата да остават в общината. Няма това, как да го нарека, сътрудничество с бизнеса, да се знае какъв тип хора ще ни трябват, за да развиваме общината и тези хора, които ще го развиват, да са нашите деца, нашето поколение. Нали, няма, което обрича общината на неразвитие. Тоест, с две думи, парите се харчат неразумно, но заемът няма как да не се връща. Мога да приведа и още един пример. Също така, злите езици говорят, че кмета на село Марково се готви да се кандидатира за кмет на цялата община и затова е и конфликта сегашния с сегашния кмет на общината Михайлов. Едно обаче е ясно, реалните неща, които ще променят живота на хората в общината, не се случват и не се финансират. Докато няма общ устройствен план, няма да има обходен път на кариерата над Белащица. Съответно няма да има и финансиране на такъв път. Въпреки очевидните проблеми с водоснабдяването, финансирането не се предвижда. Да напомня само, че когато римляните са строили акведукта на Древен Пловдив, водата идва от село Марково, от източника в село Марково или в Филипопол, тогава са живели между 50 и 100 хиляди човека. И те са успели да я пренесат и да захранят този град. В момента в Марково живеят 3600 човека по данни на Националния статистически институт от 25-та година. Нали, и тези хора всяка година имаме ограничения в ползването на водата за неполивни цели, без басейни и така нататък. Какво се оказва? Че римляните могат да докарат вода за 100 000 човека, а ние от местния водоизточник не можем да захраним водата необходима за 3600 човека. Ясно е, че потреблението на вода в момента е много по-голямо от древен Филипополис, но така или иначе римляните са го направили, а ние с цялата сегашна техника, тръби и всичко останало, а те хората са акведукти,
са успели, ние не можем да го направим. Защо? Защото няма визия и не се инвестира. Няма да питам за Брестовица. Хората от Брестовица сами си знаят. Не е веднъж е казано, че водата им е с манган. Мангана, за тези, които не знаят, води до рак, но хората на Брестовица ще го разберат по-натам, когато вече е късно, и това ще е в един друг мандат, няма да е в сегашния на управляващите. Нали, така че сега е важно да покажем, да построим нещо, което е над земята, докато тръбите за вода, те са под земята и никой не ги вижда и създават само проблеми. Да копаеш, да спираш, да отбиваш движение, да разкопаваш улиците и тротуарите на хората, нали, не е много лицеприятно. Но ние строим, нямаме вода и тръбите и водата, която идва до нас е пълна с манган, която води до рак. Но ние, разбираш ли, ще развием стадиони, за да можем, когато децата станат добри спортисти, да ги пратим в Пловдив и там да ги използват тамошните клубове, което добре. Нали, но пак казвам, не е много е, дълновидно. Нали, с други думи, този кредит е за да се вижда, че нещо се прави предизборно, макар и без цялостна визия. Другият кмет и другият слух, че кмета Михайлов е близък до министър-председателя Радев, не се потвърди, защото не видях, лично аз не видях кмета или негови хора в листите на Радев, което значи, че следващият мандат си остава цел за господин Михайлов, макар, както казахме, да има вече и други претенденти. Е, Това е моето мнение за сегашния кредит. Той се припокрива доста с предишния кредит, който се използваше за финансиране на дейности, които по принцип се финансират по европейски програми, но както казахме, в общината нямат практиката да освояват такива средства, нямат капацитета и затова предпочитат да ги направят с кредит, който теглят в момента. И следващия кмет, който дойде, няма да може вече да тегли толкова кредити и да прави толкова подобрения, защото няма откъде да вземе толкова пари на куп. Приходите на община Родопи, собствените приходи са доста малки. Обикновено те идват от най-голямата част идват от данъци и от продажбата на общински имоти. Е, Това е за мен от бюджета. Използва се предизборно. Не очаквайте някакви чудеса. Може някой да получи улица, която със сигурност в бъдеще ще трябва да бъде разкопана, я да се прокарат тръби за интернет, което и в момента казахме, че се случва, я да бъдат прикарани тръби за вода. Примерно, това, което малко хора знаят, но кабелите на електроразпределителните дружества трябва да минават под тротуарите, а пък тръбите на ВиК трябва да минават под пътната инфраструктура. Това е заложено в Закона за устройство на териториите. Нали, така че всеки път, който видите в момента, който се строи върху неремонтирана ВиК мрежа, ще бъде разбит в следващите няколко години и ще се плаща отново с какъв кредит пак, не мога да кажа. Но в момента, понеже няма визия, както казахме, няма да има голям ефект от тези средства. Ще има временен, колкото да минат изборите. Благодаря ви.